Една жена се появи и отне най-милото ми, детето ни. Живота е ледин и някой ден ще го разбере моят син, който забрави за нас заради една жена, която го отдалечи от нас. Иване, където и да си, молим се с баща ти да си добре, брат ти е мил от мъка в собствената си душа се скри. С баща ти, Пепи, ви отгледахме сами без баба и дядо пораснахте, знам, и за нас беше трудно, а сега и вас ви боли. Благодаря на моя съпруг, че никога не ме остави и винаги е до мен във всеки